Здравей, България! Добро утро в минутите след 8. Защо политиците, след толкова много шум, който се вдигна, решиха да отложат намаляването на партийната субсидия? Искрен Веселинов от Обединени патриоти, ВМРО е при нас. Добро утро, добре дошли. Добро утро и добре дошли. Вчера имахте коалиционен съвет. Тези движения около субсидиите, какво показахте вие? Поставихте разумно искане и ГЕРБ ви го подкрепи. Подредихте се в една линия с БСП и ДПС, които мислят като вас. Спасихте партиите от олигарците. Дадохте отсрочка на нещо, което... Какво стана точно? Може би дадохме нещо, което така възможност за нещо, което трябваше да се случи в самото начало, е именно смислен и мотивиран дебат. Тъй като това липсваше от първия момент, в който, помните, БСП поискаха оставката на Влади Горанов заради министър на финансите, заради сгрешени субсидии. Последва искането за 1 лев субсидия от ГЕРБ. Последваха пък анонса на ДПС за 0 лева, плюс отваряне на така вратата за фирмено финансиране. И горе-долу в целия този трясък и какафония се загуби изобщо дебата. Това е някаква надлъгванка ли е в момента за пред публиката, с огромното съмнение дали остана и публика за това. Знам, че е популист, кой би трябвало да носи позитив на най-ловкия в популизма участник, ама дали има достатъчно публика, дали се струва това? Ами както виждате, поне ние от ВМРО не сме се включвали в надълганите. От самото начало ние заявихме, че трябва да има минимум всъщност, който може да е дори еднакъв за всички партии, с който да се осигури тяхното съществуване. Найеми на клубове, някакъв минимален персонал и съответно... Колко да е точно? Защото вие казвате да е по-малко, ама колко да е точно? Ами 5 лева, 6 лева? Аз съм внесъл предложение в Народното събрание в тази посока, подкрепен от колегите от ВМРО. И една проста сметка. Показал, колко лева, припомнете? Колко лева? Смятаме, че тоталната сума, с която една партия може да се издържа на национално ниво, е между 1,5 милиона и 2 лева. И 2 милиона лева, 2,5 максимум. Което така, колко прави на глас? Ами тук не говорим за глас, тук говорим за един тип проектно финансиране. Всъщност да се признават разходи на партиите. Ама в смисъл, колко е голяма партията, има ли значение, като ги смятате? Не, няма значение, защото разходите са приблизително еднакви. Е, не е ли да има повече структури по-голямата партия и по-малко структури по-малката партия? Да, но това не е съществен елемент от този разход. Имаме примерно 250, грубо казвам, общини. Там трябва да имаме по един клуб, да речем, всяка партия желая да има по един клуб в такава община. Средният разход на този клуб, да речем, е 300 лева месечно. Имаме 27 области, да речем, по един човек би могъл да обезпечава парламентарната дейност на партиите, т.е. срещи с граждани, събиране на жалби и така нататък. Т.е. имаме един обем от работа, който е еднакъв за всички партии. Но трябва да не излезе много скъпо това. Всеки да си има клуб, пък един да събира жалби, пък смисъл да не излезе и по-скъпо от 11 от 13 лева. Не може да излезе. Напротив, това такова предложение икономисва около 30 милиона от сегашните 40. Всъщност това, което каза избирателя, гласувайки за 1 лев субсидия, че партийните субсидии са големи. Да, ние знаем, че са големи. Ние видяхме, че ГЕРБ са ги погасили. Но са големи за някой. Взетите вчера с накуп 5 милиона и 600 хиляди. БСП дължат към 4 милиона и нещо. Вие гледам, дължите ВМРО, БНД 509 хиляди. Имате ли, нали така? Така е, да. Имате ли ги налични, за да ги изчистите вие като ГЕРБ? Честно казано, чакаме следващия трансфер, тъй като основната част от парите отидоха за предизборната кампания, която приключи буквално преди месец. Знаете, че над милион лева сме отчели в сметната палата. Тоест нямате ги, както ГЕРБ ги имат налични. Тоест нямаме ги, да. Всъщност единствената партия, която ги има, и това е известно, е политическа партия ГЕРБ, тъй като те поддържат една голяма наличност в банка. Ами тези, които имат телевизии, понеже ви казахте, че сте направили сметка там, включвате ли да имате телевизии? Ами това не е задължителен разход на една партия. Начинът, по който информираме прямо ние нашите съмишленици какво правим, е издаване на едно вестниче, което е изключително ефтино един път месечно. Разпространяваме го свободно в около 100 000 тираж. Нямаме, как да кажа, той е лукс, но смятам, че сме достатъчно ефективни в това отношение. Тезата, че партиите, ако нямат гарантирано бюджетно прозрачно финансиране, ще се продадат на олигарси, на бизнес и обръчи и така нататък, сигурно е вярно това, имайки предвид нивото на морал в политиката, не само нашата, ами по принцип. Сигурно е така. От друга страна, чух контрареплики, ами всяко едно българско... Имаше сравнение с бита на хората, начин на живот. Може ли да е аргумент, ако нямам гарантирано финансиране за живота си, ще крада, ще се продавам и така нататък? Очевидно. Тоест,
очевидно не, нали, все пак от нашата политическа сила от вице-премьера излезе една концепция за справяне точно с този тип проблеми на, при маргиналните цигански общности. Просто е тезата, ако нямам готови пари от бюджета, ще ги намеря по лошия начин, по втория начин. Не е ли абсурдна да се приема като теза аргумент в защита на настоящото положение? Законодателното положение и е такова. И да всеки безработен, нека да си открадне по нещо, защото не му е осигурена работа. Значи, различни са темите, защото всеки гражданин разполага с свободния си труд, който може да продаде. Политическата партия при 1 лев на глас ще има забрана за в момента има забрана за външно финансиране, забрана за финансиране от фирми и същевременно има пари от бюджета, които са недостатъчни. Тоест няма възможен легален източник за средства. Цинизъм е това, което предлага ДПС, дайте да върнем обръчите от фирми, но това е, как да кажа, логически обоснован цинизъм, след като едното не се случва. Принудили ли да сте цинични и криминални? Ама той изглеждаше логически обоснован и преди да се повдигне този дебат, защото не беше съобщено в този контекст това изречение за обръч от фирми, знаете, което пък поражда дебата дали сега, когато нещо се официализира, трябва да започнем да говорим за него и до сега нямало ли го е? Вижте, не знам дали го е имало до сега в този мащаб, който би се случил занапред, но във всеки случай, ако в момента съществуват такива хипотези, те са наказуеми от закона, защото това е вид корупция. От тук нататък ние отваряме вратата за легална корупция. В това отношение това е възможен, как да кажа, възможен подход, но тогава може би всяка партия трябва да се залепи марката на спонсора наред с името и подобно на футболните отбори, така да се лансира в първенството, както се казва. Така че ние сме против необмисления, прибързания, популистския подход изобщо за този дебат. Но всъщност във вчерашния ден, може би за нас не основната новина е това. За нас поне от ВМРО, основната новина от този коалиционен съвет е, че нещо, което предложихме веднага след изборите, един преглед на коалиционното споразумение за свършеното и несвършеното и акцентите, които трябва да бъдат така положени до края на мандата, ще се случи. И то ще се случи в едномесечен период. Защото... Не разбрах. Какво ще случи в едномесечен период? В едномесечен период трябва да бъде направен преглед на управленската програма. Какво е свършеното? Аз прямо мога да кажа от страна на ВМРО, че ние очакваме да бъде въведено военно учение в училищата, очакваме да има часове по родинознание, нещо, което сме записали в програмата. Очакваме, примерно, нещо, с което се заигра опозицията, в тази година да бъде решено безплатното посещение на детски градини задължително след над 4 години. 4 годишните деца. Ако ще ние имаме претенции по отношение на мерките, които предлагаме срещу сиганизацията на държавата и срещу този много маргинална престъпност. Какво правите срещу, както казвате, циганизацията на държавата? Първите стъпки, да речем, тя се предложи, но тя все още се мутае по ведомства в Министерски съвет и подлежи на съгласуване и не всички министерства са дали положително становище. Точно това е, че ние управляваме и всички наши избиратели очакват от нас действия. В един момент се оказваме парализирани в някаква ситуация, в някои теми. Неспособни сте да го предвижите, не ви уважава партньора, неглижира ви или нямате нужните качества да изпълнявате предизборните си обещания? Има едно процедурно мотане, защото за всеки един, как да кажа, чиновник, пък ако ще ти и политик, е по-лесно нещо, което не е негова тема да го замете във ъгъла и да го отложи, отколкото да го свърши. И ето, нали, поредният цигански, да речем, сблъсъци. Не, че тази концепция ще реши всичко с магическа пръчка, но в края на краища тя подрежда нещата, тя подрежда държавната политика. Ама кое нарича цигански сблъсъци? Смисъл, криминалните инциденти, които... класифицирате ли ги и в такъв под раздел? Тази битка между двата клана, примерно. Нашия народен представител, примерно Александър Сиди от съответния избирателен район, от години обяснява, че там трябва да има районно управление, да речем, в това село. Розино. И това не се случва. Ама аз се помня много добре едни предизборни дебати, където се обясняваше, във всяко село ще има полицай. Да. Обаче само се обясняваше. Това е също елемент от управленската програма, който тогава нашето виждане на Обединени патриоти за всяко село полицай не се прие, но се прие да има едни активни мобилни групи, които да осигуряват присъствие във всяко село, без да има, как да кажа, на всяка къде участък. Но да речем и това е нещо, което трябва да се прегледа, се види случва ли се или не се случва. С тия групи беше от 2 до 4 в сряда и в петък. От 1 до 3 в другото село. Очевидно, ако това нещо не работи, трябва да се върнем към идеята, която беше първоначалната. Във всяко село да има полицейско присъствие. И това е виждане, което ние от ВМРО продължаваме да защитаваме. Ето затова трябва преглед на програмата.
Ако щете, внесли сме предложението за наказанието, административното наказание, трудоспозване на обществото. То вече около месец и половина стои без всякакво движение в парламентарните комисии. Ми не тропвате ли по масата на ГЕРБ? Ако проблема е, че вашите предложения не се придвижват, вие партньори ли сте или лукова глава? За мен е смисъл на този коалиционен съвет беше този. Всъщност, постави се въпроса, че нещата трябва да се случат, да се движат, да има добронамереност от страна на по-големия партньор. И те какво ви казаха, ще има? И в рамките на този месец този преглед на програмата и поставянето на целите, които в управлението имат четирите формация на практика, ще се случи. Сега това е за мен важно. Партньори от Атака, например, ви опрекват, може би тъкмо има отношение към тази последователност на преследване на целите, че не е еднаква за всяко нещо. Вие буксувате, казвате в това, което ви е приоритет и е свързано с ромите, обаче се развивате чудесно по отношение на договорите за изтребителите, където пък те имат проблем и казват, че ако за субсидиите става дума за няколко десетки милиона, то начинът, по който са договорени американските изтребители, водят до заем от стотици милиони. И това е отговорност на министър Каракачанов, за когото те не са убедени, че си върши добре работата. Вчера слушах Деслав Чуколов да го казва. Това е отговорност както на министър Каракачанов от гледна точка на бойните способности на новия самолет, така и на министъра на икономиката, който от квотата на Атака по отношение на икономическите параметри на това споразумение. Така че това е обща отговорност на практика, защото също е записано в управленската програма при въоръжаването и съответно повишаването на бойната способност на въоръжените сили. Ние като патриоти не можем да искаме армията да не бъде силна, да не може да гарантира националната сигурност. И в това отношение тук има просто едно древно заяждане и така се търси ефект от антиамериканските настроения. То не е ли това проблема, че всеки дърпа и се заяжда за различно? Честно казано, до едно време... Ние не се заяждаме с никой, между другото. До едно време това си го обяснявахме с загубата на изборите. Така леко желанието им да са по-атрактивни за медиите. Честно казвам, през последните дни се замислям дали няма и някакви геополитически вектори, защото чухме господин Сидиров да хвали Турция на Ердоган и как трябва да се сближаваме с нея. Нещо, което за нас е сериозен какъв проблем. Какъв може да е този вектор геополитически? Не знам, свързан с финансиране или просто идеологическите Вие може би си спомняте, че едно от основните акции беше недопускането на граждани с автобуси от Турция да гласуват. Да, дърпахме баба на границата. Бабата остана като някакъв символ, така негативен. Символ, нали? Но да. Факт е, че ние спряхме може би над 100 000 човека, които бяха подготвени да гласуват в Турция и с това не допуснахме ДПС да се, или пък дори ДОС да влезе в парламента. Така, и сега? И сега изведнъж чуваме от нашия партньор, че Турция е един приятел, Ердоган е добър човек, защото купува руски ракети. Това леко започва да ни притеснява и това е нещо, което трябва да се изяснява. Питахте ли го? Приятел ли му е Турция? Не сме го питали, защото той е на официално посещение. Докато вас леко ви притеснявате какво говорят по отношение на качеството на руската бойна техника и отношенията ни с Турция, те поставят под въпрос позицията на министър Каракачанов. Никой не се е венчал за позицията си. Важно е да е полезен за държавата си. И аз смятам, че господин Каракачанов е полезен за държавата ни, за въоръжените ни сили, защото това е конкретното му качество. Тая какафония, която и в момента коментираме, отношението към Турция. Тая какафония е част от нещата, които пречат да се случват приоритетите на Обединени патриоти. Да, това, че всеки има различни приоритети, до какво ще доведе? Дали не се изчерпа наистина това триединство отдавна? При положение, че господин Сидеров казва, че е важен въпрос за абортите. Вие какво мислите за абортите? Разсъждавали ли сте на тази тема? Според него тя е важна и трябва да влезе в дневния ви ред. Ние сме разсъждавали, имаме комплексни мерки за решаване на демографския проблем. Въпросът с абортите е едно от темите, свързани с демографската политика. Каква е вашата позиция? Трябва ли да се забранят абортите, ако тръгне по важността на приоритетите на вашия партньор? ВМРО няма позиция за забрана на абортите, но смята, че трябва да има един по-информиран подход. Нали? Смисъл, че аборта не е въпрос на така лека манипулация медицинска, нали? Че трябва да има разлика. Сидоров, казва това са 26 000 убийства. Според вас така ли? Аз съм ги смятал, имам даже публикация по темата. Имаме над 5 милиона аборта през последните 30 години. Убийство ли е аборта? Унищожаването на живот е убийство. Тоест, вие сте съгласни, че трябва да се забрани аборта, защото това е убийство? В определени случаи, разбира се, то е допустимо, но във всеки случай не трябва да бъде безотговорен подходът към аборта. Аборта е наистина тежка стъпка за лишаване на бъдещ живот, да не го кажем настоящ.
И там трябва да има най-малко работа с психолог, най-малко обяснение. Тоест, не трябва да се позволяват абортите, когато не, аз... има медицински проблем. Не, не съм казал такова нещо. Казах, че просто не трябва да се гледа на аборта като на някаква елементарна медицинска манипулация. Но това е дебат, който в обществото трябва да се случи. Нека не правим като с субсидиите. И да се сметне хвърляйки... и социалната система ще издържи ли, да ви кажа, също трябва. За кое? Ако се забранят абортите. Аз не съм за забрана на абортите. Защото в контекста на вашите концепции, свързани с овладяването на някои други проблеми, това също е фактор. Демографският проблем е един изключително сложен проблем. Той е комплексен и той се... има поне 6 така основни теми, по които трябва да се работи. Честно казвам, тази е едно от последните по значение като принос. Основното е мерките, които трябва да повишат раждаемостта. Второто е тези, които трябва да ограничат смъртността. И третото е миграционното салото. Според вас наистина е убийство елементи... аборта, но не трябва да се забранява. Според мен обществото има нужда от един сериозен дебат на тема аборта. Не знам дали му е дошъл на времето на този дебат, но във всеки случай ние можем да се включим в него. Но това изобщо не е, как да кажа, не е тема, която е до такава степен натоварена с някакви обществени очаквания или пък може да реши радикално някакви проблеми. Хората първо се интересуват как да се отгледат децата и защо няма детски градини, защо няма финансиране държавно, да речем, за децата, които задължаваме да ходят на детски градини. И в това отношение смятам, че е много по-полезно да си впрегнем силите и да направим примерно от следващата година детските градини безплатни. Нещо, което е записано в управленската програма. Еми, записано е в управленската програма. Дай, ДПС, нали ДПС това искат? Ами, ДПС го искат, но така иначе ние сме тия, които трябва да го направим. Управленците трябва да го направим и това е един от въпросите, които беше поставен на вчерашния коалиционен съвет. Смятаме, че в следващия бюджет този проблем трябва да бъде решен, защото е част от управленската програма. Така че това са нещата, които са реални, които са важни, а всичкото друго е някаква екзотика, която може да почне дебата сега, но във всеки случай. Решението не е, така, не е текущо, не е днеска, няма да се вземе днеска или утре. Аз се чудя в това надскачане и около играта, около субсидиите, която по едно време вече излезе от контрол и много бързо се върна. Да, аз мисля, че вече ще загуби интереса към тази тема. Но изобщо има опасност да бъдете подхлъзнати от включително от предложения на ДПС, ми се струва, които няма как да поемат отговорността за тях в момент, в който са в опозиция, но на ваше ви се наложи. Ако трябва да... И по отношение на ДДС визирам, и за детските градини. Хубави, иначе звучащи, много приятно неща. Но мисля, че влизате в едно състезание или греша. Не, това не е състезание. И това беше всъщност проблема, в който предизвика този коалиционен съвет. Нелепо е нашите партньори да ходят на срещи с опозицията и да излизат оттам с някакви управленски решения, които не са консултирани. Това за ДПС и ГЕРБ които... имате? Точно за ДПС и ГЕРБ говоря. В един момент ние да научаваме за промяна на данъчни политики, нещо, което между другото сме настоявали, тъй като част от нашата платформа беше така диференцирана ставка на ДДС. Бяхме убедени тогава от ГЕРБ, че това е много важно да се събори държавата. И има специален текст записан в управленското споразумение, който забранява претенциите за промяна на данъчните ставки. Същото и с детските градини. Значи това са неща, които са решени и след като са решени между нас, управляваща коалиция, така инфилтрирането между нас и ГЕРБ на ДПС е най-малко смущаващо. Това заявихме. Не се оказа, че ДПС са по-убедителни. Ами не знам дали са по-убедителни или се търсеше ефекта на така позитивния пиар да мине един лев с подкрепата на ДПС и им се хвърляше някаква древна концесия. Но това уврежда като цяло коалиционните отношения и защото перспективата за нормално управление, предвидимо управление. Така че ние сме за нещата, които са разписани в програмата, ще настояваме да се случат и смятаме, че България и българите ще усетят позитивния ефект. Добре, много ви благодарим за това гостуване. Тази сутрин с какво продължаваме?